На територията на районно управление Гълъбово се извършват съвместни проверки от полицейски служители и контролни органи на други институции. До този момент няма задържани за търговия с купен вод в област Стара Загора, каза началникът на отдел охранителна полиция при ОД на МВР Стара Загора, комисар Антон Иванов. Днес се провеждат активни полицейски действия на територията на областната дирекция МВР Стара Загора, конкретно на териториите на районните управления, районно управление Гълъбово, първо и второ районно управление Стара Загора, касаещи престъпления, нарушения, свързани с изборното законодателство, както и такива с битовата конвенционална престъпност. До настоящия момент осъществени са проверки на 6 пункта, които продават дървен материал за огрев. Извършена е проверка на 4 търговски обекта, които в общата си част са търговски обекти, които предлагат хранителни стоки, и на 7 адреса на частни лица, които съхраняват дървен материал за огрев без необходимите документи, т.е. придобит по незаконен начин. Списъци с имена, лични карти намирани ли са? До настоящия момент не. Задържани? Не, няма задържани, свързани с членовете от наказателния кодекс, касаещи изборно законодателство 167-169.